Sám so uma boss boys. И то все са забързо. Не, той няма да пръкне. Че фръкне? Трябва ли сега да... Ще махни султан, че то да. Анче това ще е коментар. Не, това не ще се запали. Тия са слаби, ари в друго място. Запали това, чакай. Оля, гледай тук е плотки. Светни, моля да има здраве. Няма здраве, бе. Оф, няма лош късмет. Марам, запали това, бързо. Бързо това има. Ау, запали го е. Аз си намерих здрав. Ми вижда ли е здрава? Аз не мога го видя. Здраво е! Марам, запали Браво, това. мен. Запали да го първо нагоре. Анче, това ще ни удари, бе. Ау, няма да го ударя, ще го първо нагоре, бе. Ще го изчакам и ще го първо нагоре. Спрете да говорите знака. Отиде го първи. Спирайте.